Кафе! Кой си говори? Моето име е Георги Бенковски. Казвам се Гаврил, Груев Хлътъв, от Коприщица. В разстояние на 10 дена не знам дали ще наберат да съм спал 10 часа. Ако не е черното кафе, не знам какво ще направя. Всичките ще да ги извържа като кучета. Изпръзнете най-добре пушките си отгоре ми. Е тука да умра. Бунт! Въстание, братя! Въстание, въстание! Грамайте пушките! Между граматиката и барутът, братя, не може да има нищо общо! Ставайте горим! Моята цел е постигната век. Сърцето на тиранина, аз отворих такава летива рана, която никога няма да заздравее. Записи ли? Затова е! Затова е този бунт! Да са свободни те!